Здравейте с въпроси от електронната ни поща, скъпи приятели. Мердин Младенов търси оценка за 8-те сезона на Кими Райконен, прекарани в екипа на Ферари. Мисля си, че Кими ще остане в историята като един от най-обичаните пилоти на Ферари, независимо, че в крайна сметка спечели един единствен шампионат с Скудерията, но представянето му през годините, според мен, трябва да се раздели на няколко етапа в тази дълга кариера, която той имаше във Формула 1. Той вече се върна в Заубер, там където започна. Мисля си, че Кими със сигурност ще бъде запомнен като един от най-бързите пилоти на нашето време, ако не и най-бързи в определени сезони, в определени етапи от кариерата си, особено в годините си в Макларен. Кими със сигурност имаше феноменална скорост. Загуби, примерно, големия двубой с Фернандо Алонсо през 2005 година и защото разполагаше с малко по-несигурен автомобил. Автомобил, който имаше повече повреди в сравнение с онзи на своя съперник. В Ферари Кими претърпя доста сериозна трансформация през годините, след като спечели шампионата през 2007 година. Със сигурност имаше етап, в който мотивацията му не бе на същото ниво. Нищо, че той много се дразнеше на този тип въпроси. След това, при завръщането си в Ферари, си мисля, че Кими беше изключително стабилен, изключително добър пилот, който обаче вече имаше една съвсем различна роля изобщо в Скудерията, в спорта като цяло. Мисля си, че той достигаше в определени периоди от кариерата си почти най-доброто си представяне, но то вече беше в една друга светлина, поставено в услуга на отбора. И той самия продължи обаче да се чувства комфортно в тази среда. В моментите, в които колата беше удобна за него, той има малко специфичен стил на каране, както впрочем всички останали, но когато колата беше добра за него с работата на предната част, особено нещата се получаваха отново. И за това и публиката харесваше състезания като това в Щатите през тази година, в които той отново демонстрираше безспорната си класа. Как да кажа, характерът му е също много особен, който по никакъв начин не вкарваше Кими в каквито и да е конфликти, което също увеличаваше популярността му, любовта на хората. Конфликтите за Кими бяха най-вече с скучните медии, с скучните спонсори и в крайна сметка това пък също се харесваше на публиката. Но като пилот си мисля, че Кими ще остане като един от добрите пилоти на Ферари. Със сигурност не е пилот в така най-успелите състезатели на Скудерията, но един от добрите състезатели, един от успешните състезатели, които в крайна сметка пък публиката страшно, страшно много е обичала. Така бих могъл да завърша въпроса, че конкретно да, всеки един сезон беше различен, но Кими просто ще си бъде Кими и начинът, по който публиката го възприема и сега е такъв, че си личи една много, много особена, много хубава връзка, която ще се запази. Сега в Заубер също, там ще има още повече свобода. Мисля си, че популярността му съвсем няма да намалее, нищо, че вече няма да бъде пилот на Ферари. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.